Забранено е извършването на ремонтни дейности по линейните обекти, преминаващи през житни площи, през периода от восъчна зрялост до прибиране на реколтата. Извършването им се допуска след предварително уведомяване на противопожарната охрана в Стара Загора при спазване на изискванията за пожарна безопасност. Забранява се паленето на стърнища и други растителни остатъци, както и използването на открити огнеисточници в земеделските земи и извън тях, слогове и крайпътни ивици. Юридическите лица, стопанисващи републикански, общински и частни пътища, които минават през или покрай житни посеви, се задължават да извършват механично отстраняване на сухите треви и храсти, горими предмети и материали в сервитута на пътя. Физическите и юридическите лица, преминаващи покрай неоживнати площи, се задължават да спазват правилата и нормите за пожарна безопасност и с действията си да не предизвикват възникването на пожари. Контролът по изпълнението на заповедта е възложен на кметовете и кметските наместници по населени места в община Стара Загора.